Здравейте, уважаеми приятели и любители на биологичното земеделие! И аз като мнозина българи от дете съм свързан с земята и произвеждам в своята градина различни видове растения, плодове и зеленчуци за себе си и за своите близки. Един от основните проблеми, с който съм се сблъсквал в годините, това е борбата с вредителите. Бях принуден да използвам различни видове химически инсектициди, които не даваха нужният ефект, а сериозно вредяха на моето здраве и на здравето на моите близки. Точно поради тази причина от около 5 години използвам биологичният инсектицид Ним Азал. И съвсем отговорно и сериозно мога да заявя, че той е моята първа любов измежду биологичните препарати. Той е системен инсектицид и се натрупва в листата и зелените части на растенията и действа върху половата и храносмилателната система на вредителите. По този начин те спират да се размножават и спират да се хранят, влизат в фаза на линеене и накрая умират. Най-интересното в Ним Азал е, че той щади полезните насекоми, като пчели и като калинки. Всички знаеме, че пчелите допринасят за по-доброто опрашване на растенията и оттам до по-добрите добиви. А пък калинките се хранят с въшки и по този начин се превръщат в наш естествен и безплатен съюзник в борбата с въшките. Прилагането на Ним Азал, ако е по схема и по-продължителен период, в крайна сметка излиза по-евтино и икономически по-изгодно, отколкото химическите инсектициди. Ним Азал е моето решение в градината, в борбата ми с вредителите. Той може да се превърне и решение за вас във вашата градина. Той може да бъде вашата сбъдната мечта. Пробвайте го, ще останете доволни, така както останах и аз.